Сега ситуацията е още по-опасна за тимът на Видима, тъй като Христоянев наглася топката много по-близо, може би с 5 метра по-близо до вратата на своя съперник в сравнение с изпълнението преди няколко минути. И така Христоянев, стена от 4, там са се впили двама футболисти на Литекс. Христоянев завърта топката и това е 1-0 за Литекс. Марково изпълнение, фирмено изпълнение на Христоянев. Виждали сме го много пъти. Страхотен майстор е, фантастично завърта топката и не остава никакви шансове на своите съперници. Ивайло Василев няма какво да направи, ядосва се, но не е единствения, който се е изпатил от майсторството на Христоянев. Ето как бе разпечатана вратата на Видима. Още веднъж да видим как хубаво завъртя топката Христоянев в десният ъгъл от вратата на Ивайло Василев. Топката премина над стената. Хубав фалц, който я насочи в мрежата на Видима, който отново се е върнал вдясно по атаката на Литекс. Добър финт на сенегалеца. Сега пас към Христоянев. Той шутира от далечна дистанция и това е 2-0. Какъв красив гол на Христоянев. Истинско шоу прави днес тук на градския стадион Христоянев. Този път с левия крак направи безпомощен Ивайло Василев. Вижте само фантастичен гол на Христоянев. Как се разпъна отново вратаря на Видима, но нищо не можеше да направи. Колко хубав гол, колко красиво попадение, великолепно попадение в вратата на Видима. И така 2-0, веднага след началото на второто полувреме. Беда хубаво, сега топката бе прехвърлена към Христоянев и той отново опитва да вкара гол. Да видим какво е решението на рефера. Туспа за Литекс и жълт картон за Ивайло Василев при този набег на Христоянев. Много хубаво бе изведен Христоянев зад отбраната на Видима. Нямаше какво да направят защитниците. Те изпуснаха Христоянев. А единственото нещо, което Ивайло Василев, ето още веднъж Христоянев, как нахлу в наказателното поле. Единственото нещо, което Ивайло Василев можеше да направи, е да се хвърли на шпагат, много опасно в краката на Христо Янев. Ето как Христо Янев заработи тази дуспа. Жълтия картон на Ивайло Василев и шанс за Литекс да поведе с класическото 3-0. Дали ще стане това, зависи от Светлю Тодоров, капитанът на домакините, който си поставя топката на мястото за изпълнение на дуспата, и естествено от Ивайло Василев. Дали видим дали вратарът ще се реабилитира за това, което стори преди малко, макар че то бе единственото. И така Светлю Тодоров се засилва и това е 3-0 за Литекс. Класическа преднина за шампионите, които са все по-близо и по-близо до защитата на титлата. Естествено и до победата в този двубой. Светлю Тодоров прави резултата 3-0. Още веднъж хвърли се в противоположния ъгъл Ивайло Василев, а с десния крак по земя Светлю Тодоров насочи топката в дясно, точно в противоположния ъгъл. Ето го Момчил Цветанов в атака. Как хубаво пусна топката за Дока. Внимание, Дока! И това е четвърти гол за Литекс! Дока Мадурейра, Франциско да Силва Дока прави резултата 4-0 в 75-та минута. Истински разгром се очертава за състава на Видима и това е абсолютно резонно с оглед на видяното днес, като боксова круша бе отборът на Видима срещу селекцията на Любослав Пенев. Любо Пенев е пред 17-та си победа. Откакто по Литекс той има 21 мача. Това е 22-ият. 16 победи, 4 равенства и само една загуба преди няколко дни от ЦСКА, говоря, във всички двубои. Още веднъж попадението на Дока, с което резултата става 4-0.